Gospodi, slava da badenime tu ti, sabrali se tvojte ime i tuze Hriste, Sine Boži, molim te, pogledni, milostivan od nas, smini se za nas, pomilveni, prostini всеки грах, неправда и беззаконие. Съгрешаваме, Господи, като човеци и всеки ден, оскърбяваме те, простини, Господи, и помогни ни да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. И нека Твоето Слово, което ще четем, което ще проповядваме, да се вселява дълбоко в сърцата ни и така то да пребъдва в нас и ние в Него, за да бъдем както Ти в Отца и Отец беше в Тебе, така и ние да бъдем в Тебе и Ти да бъдеш в нас, чрез Твоето Слово, Ти си живото Слово, чрез което е сътворена Вселената. Благодариме Ти, Господи, славиме Ти и Те величаваме. Благослови това наше събрание. Помилвай ни и молиме Те за Твоя мир и за Твоята благодат в сърцата ни, в домовете ни, Господи. Много домове има, където няма мир, защото хората не Те познават, търсят Те на погрешни адреси, пронизват сърцата си с много скърби. Господи, смили се за тия хора. Помилвай ги, благослови ги, мир и радост дай в душите им. Господи, бъди с нас тази вечер. Ние те молиме за Твоята сила. Изпълвай ни със силата си, Душе Святи. Радваме се, когато Твоята сила ни докосне. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Молиме Те, дай ни благодат за хваление, за молитва, за слушане и за говорене. Слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Троице, в Твоите ръце се оставаме. Амин. Сутринта ми се обади една сестра, не може да стане, не може да се увече, да се обуе. Сестра Юлия, от кое село беше, Плевенско, сама е, самотна. Викам да се помолиме, сестру, помолихме се и аз усетих сила и помазание, изпълними и тя след малко. И аз си казах, хайде ти се помоли, помоли се. Брат Петре, разхождам се и стаята, нямам проблеми. Силата Божия ме е вдигнала. Една молитвичка, кратко. Но жената с вяра мислила какво да прави, се обада на брат Петър. И обади се жената и така, молихме се. Та, ще се молим пак за нея. Сестра Юлия се казва. Еми, Пламен беше приготвил една песен. А, Пламен? Ти беше приготвил там една песен. Ликуйте. Да, 469. Thank you.
пасат бито чужди. Ден и нощ на теб говори, ти върви по него. Слънце долна грей,
Bogban megpreszállt, majd a
Събиране при Него, молим ви, братя, да се не поколебавате тъй скоро, мислите си нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово или чрез послание, като че ли от нас изпратено, какво уж настъпа вече Христовия ден. Никой да не ви прелъсти по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докле първо не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъзнася на всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ми говорих това? И сега знаете онова, що го задържа. Да се открие той във свое време. Тайната на беззаконието вече действа, само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Иисус ще убие с дъха на устата си, и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреви. Тогава, чето явяване по действието на сатаната е със всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса, и със всяко неправедно прелъстяване ония, които загиват, задето не се приели и любовта на истината за свое спасение. И затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата. За да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а обикнали неправдата. Ние пък сме длъжни да благодариме на Бога винаги за вас, възлюблени от Господа брата, задето от начало Бог чрез освещение от духа и чрез вяра в истината ви избра за спасение. Към което нещо ви и призва чрез нашето благовестие,
за да придобиете славата на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте, било чрез наше слово, било чрез наше послание. А сам Господ наш, Иисус Христос и Бог и Отец наш, който ни възлюби и чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда да утеши сърцата ви и да ви утвърди във всяко слово и добро дело. Амин. Може да седнете. И в тази глава апостол Павел на три места, на четири места говори за Господ Исус Христос. Повтарям го това, за да знаете, защото неговисти, мормони, не знам какви, са съгласни с всичко, само Исус Христос да го няма. Да го няма, ама не може без Него, защото в Него живееме и съществуваме. И тук отново говорим за това пришествие на Исус. Много хора се притесняват, объркват се, говорят, грешат, Той е антихриста, Он е антихриста. Сега ще дойде Исус, утре ще дойде, не знам кога ще да дойде. Да се не поколебавате тъй скоро да мислите, нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово, било чрез послание. Преди около 20 години един евангелски пастир на вратата ми каза: брат Петре, аз съм уверен, че най-много до година Исус ще дойде. Към аз пък съм уверен, че няма да дойде. Ма как така? А ти откъде си уверен? Ами има вече откровения. Какви откровения? Исус каза на апостолите: не е дадено вам да знаете времената и годините, които Бог е положил на своя власт. Не ви е дадено да знаете. Ни на пастири, ни на патриарци, ни на папи, ни на владици. Не може да знаете. Господ го е казал. Ви сега, дайте това обяснение, ще чакай ви. Когато Исус е бил тук на земята, той не е знаел кога ще дойде. Ама сега вика, като отиде на небето, Бог Отец му е казал и той може да ни каже точно датата и часа. Тая лъжа я проповядват и братите адвентисти, когато в 1848 година се облекли в бели дрехи и чакат да дойде това Христос, ама няма да стане. Защо? Ето, първо трябва да дойде отстъпление. Ние го виждаме, че Той идва отстъпление. Но още не е дошло съвършеното отстъпление. Сега пак ще четем тия стихове, в които се говори по този въпрос. За да може да ни се набият главите, да ги запомни и да не се смущаваме. Аз ви казах сега, останах един събитър. Той брат Петре, обаждаме един, втори, трети. Знаеш ли, някакви там има на откровение, че антихрист ще бъде турчин, сега турци завладее България. Няма да стане, бе, не изпадайте в ужас. Ето тук, не изпадайте в ужас. Ще чуете земетресения. Ами има земетресения. Пише ли ви случисти? Ами има. Пише го. И затова ние ще прочетеме някои от тия неща, които Господ Исус ни е предупредил. В
Лука 21:8. Панчо записва. И той рече, пазете се да се не преластите, защото мнозина ще дойдат в мое име, говорейки, че съм аз. И че времето приближи. Не ходете прочее подир. Не ходете по тия, които казват, утре ще дойде Антихрист. Когато дойде Мисарян тук, нали ние бехме в дружба, брат Петре, да отидем или да почуваме това Мисарион. Не отивайте, казва Исус. И те всичките отишли там да го слушат. Мисарион. Исус Христос. Какъв Исус Христос е? И едно момче му казало, ама ти ли си бил разпаднат на кръста, вика? Ти? И не, не съм аз. И какъв Христос е? Какъв Христос е? Не ходете, това е заповедта. Това са трите места, където учениците питат Исус и Той му отговаря. Матея 24 глава. Четвърти, пети и осми стих. А Исус им отговори и рече, пазете се да ви не преласти някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки, аз съм Христос, и ще преластят мнозина. Ще чувате боеве и вести за войни. Внимавайте, не се смущавайте, понеже всичко това трябва да стане, ала той не е краят. Защото ще възстане народ против народ и царство против царство и на места ще има глад, мор, трусове. Има ли? Има ли. И всичко това е начало на болки. И всичко това е началото на болките, на скръпта, която идва и която, на която Господ ще сложи край. Марка 13 глава, ние я четахме миналия път, 5 стих. Отговаряйки им, Исус почна да говори, пазете се да ви не преласти някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорики, че съм аз, и ще преластят мнозина. И ще преластят мнозина. А когато чуете бове и вести за войни, не се смущавайте, понеже това трябва да стане, ала той не още края. Защото ще възстане народ против народ, царство против царство и на места ще има трусове и ще има глад и смутове. Това е начало на болки. Начало на болки. Ще прочетем и от Стария Завет, но в Откровение. Тук пък ще продължиме да разглеждаме въпроса за презряния. Ние говорихме вече, за че има много са идвали такива, примерно МУН, ако не се лъжат, са повярвали около 2 милиона. 2 милиона МУН ги е отклонил от пътя на живота. 2 милиона мунисти. Той бил се преродил, Христос в него, той бил и сега дошъл да си довърши работа. И хората летат там. Летат без да се интересуват да прочитат това, да видят, да разсъждават и да кажат, не може. Кога ще дойде Антихрист? А сега знаете онова, що го съдържа. Какъв ще бъде Антихрист? Никой да ви не прелъсне по никой начин, защото оня ден ще настъпи, докле, не ще настъпи, докле не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта.
Кой е тоя син на погибелта? Запомнете го, защото ми се обажда така, той ще бъде мюсулманин, той ще бъде будист, той ще бъде едикъв си. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето от звяр с 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони, а на главите му богохулни имена. Запомнете го това. Богохулни имена. Това са антихристите. Не са. Мюсулманите не са богохулници. Християните не са богохулници. Юдеите не са богохулници. Кои са богохулници? Безбожниците. И те цитират и взимат дори от Данаил, но цитират това, дето не трябва. Ето, пратиха ми там някакви брошури, някакъв се повярвал мюсулмани, цитират Данаил, ама цитира, дето не трябва. Ето, аз ще ви цитирам това сега, което Данаил казва. И ще постъпва този цар по свое щение, ще се въздигне и възвеличи по-високо от всяко божество. Нема такъв мюсулманин, който да говори, аз съм по-високо от Аллах. Нема да бъде мюсулманин, не се заблуждава. По-високо от всяко божество ще вземе да говори хули за Бога и боговете и ще има успех, докле се не изпълни гневът, защото което е предопределено, то ще се изпълни. За боговете на бащите си не ще помисли, ни желание за жени, нито дори някакво божество ще уважи, защото ще възвеличи себе си по-горе от всички. Никакво божество няма да уважи и не може да бъде мюсулманин. Разберете го, не се заблуждай. Ще бъде атеист, безбожник, атеист, антихрист. Как действа тайната на беззаконието? Защото аз зная, че след заминаването ми ще се втурнат помежду ви люти вълци, които няма да щадят стадото, па и от вас самите ще се дигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да увлечат ученици след себе си. Затова бъдете будни. Това е, то става. На периоди от историята на църквата това се изпълнява. Люти вълци, мъква се в църквата, почнат да изтребват истинските, верните християни. Дори сега някакви са говорили по там по интернет и къде ли, че 80-та година имало план, 1980-та година да бъде унищожено християнството в Съветския съюз и в България. И България, ако се опъне, да бъде ликвидиран напълно. И аз имах такъв сън. И го казах от амвона на Първа евангелска църква. Сънувах сън, че ми говори Господ и казва: в Михайловград има конференция, събрали са се партийни секретари, секретари на Комсомола, председатели на Отечествения фронт и представители на офицерите от запаса, от армията и милицията. И решиха християнството в България да бъде унищожено. Започват да избиват, да унищожават активните християни с лъчево оръжие и да ги хранят с изотопи, за да ги избият. Кажи, че ще натрупам радиацията на главите им и на главите на потомството. И аз го казах един път и втори път. Само че това беше по-рано. Сега да не мера 80-та година в Съветския съюз е взето това решение. А това Михайловград е 70-та година. Там някъде около 70-та.
Веднага ме извикаха в първо районно и Румен Николов, той е майор държава сигурност, отговаря за религията към 6-то управление. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Каква радия ти, какви глупости говори? Каквото чуя това говоря. Каквото чуя това говоря. И като гръмна Чернобил, ме срещаха там сестри и братя. Брат Петре, помниш ли какво каза на Конгрешанската църква? Ще натрупам радиацията на главите им и на главите на потомството. Унищожиха ли християнството? Еми, не може да се унищожи християнството. Ето как действа това беззаконие, тайна. Събират се в Михайловград, България ще бъде унищожена, всички активни християни да се ликвидират. Христо Колечев беше в концлагер Ножарево. И аз сънувам сън. На Христо ще му предложат да си направи отделна стая. Той е строителен работник. Той е завършил литература, ако не се лъжа. Но ще му сложат до главата изотопи, които ще го побъркат и ще го унищожат. Срещам Цвета, жена му, и тя казва, и тя казва, ао, брате, ние не вярваме на такива дитени откровения глупости. Обаче само след около един месец викат го Христо и му казват, направи си една стаичка тук, една стая, да си се молиш там. Ти се молиш там пред другите хора, нали, в общото, общата спалня. Ето ти тук, тухни, направи си една стая и той ще направи стая. Направи си стая и само след мисля, той знае след колко време, седмица или две, нещо стана с очите му, не може да вижда. Не може да вижда. Нещо става с главата му. И тръгна от болница на болница. И аз съм уверен, защо? Защото ми се казва, че такова нещо ще направят и те го правят. И той пак не вярва. Не ви вярвам аз на вашето видение откровение. Не ви вярвам, ами ако искате, вярвайте. Ето с такава тайна действат. Ликвидират хората. Сънувам сън. Утре ще ви нахранят с изотопи. Внимавайте. Ние работихме в биологически институт. Правихме парното на биологически институт. Отиваме там в една лаборатория да слагаме радиаторите и една лаборантка ни изгледа много оплашена. Така гледаме стресната оплашена. Тук ние работим с изотопи, извратат. Нека тия враговете, които за го правят, да кажат дали не е, да кажат дали не е вярно. Обаче работихме ние към обед и една някакво младо момиче ни носи сандвич. Кафе и маргарин с шунка. Ни нами през главата в тия сандвичи са изотопите. Обаче само мина през главата така, като и не обърнахме. Наядохме се ние с скоци, електроженицата и се надухме. Подухме се целите. Краката ни, главите ни, бръмнаха ни главите. Не мога да хода, отидах в там една, ние бехме към близо до първо районно, там ни беше поликлиниката. И жената казва, давам ти 6 дена, виждам, че си много зле, като минат тия дни, ела да ти удължа. Не, тя ми даде 3 дена, а па после от Пирогов дойдоха и ми дадоха още 6 дена. Обаче, като влезнах вътре,
Изведнъж лезнаха два мъже на хални, такива яки, и казват, може ли ние преди него да ни прегледаш? Те викаме, не ви ли е срам, човека го гледам сега, вънка излизайте. И те излезли. Ако не се оправиш, вика, ще те пратя в пета работническа болница, трябва да влезеш в болница. Обаче, като отидах втория път, ами, нищо не намирам, вие сте здрав и трудоспособен. Ма как здрав, аз не мога да ходя и съм се пъднал целия. Как здрав? Ами, това е положение. Уния са дошли и са я наковали и са казали, казвам, че е здрав, иначе. Здрав и трудоспособен. Отивам в тая пета работническа болница, там този лекар, който ги приема, не знам как се казва, вика, имаме само 8 легла за цяла България, за отровени, нали, от мед, манган, лово, но полиция израза, виждам, че ако не те приемаме да паднеш тук и да умреш в кабинета. Състоянието ти е много лошо. Служиха ме там на изследвания, служиха ме на, как се казва тия, системи. И аз сънувам, дядо Антони, епископ Антони, казва, напускай от тук, защото ще те ликвидират. И сутринта идва лекуващата лекарка и казва, ами нищо не намираме, ти си здрав и трудоспособен. И аз викам, веднага ме изписвайте. Ама тя се стресна изведнъж, тя не очаквала. Веднага викам, ми изпитя, ама как ще живееш? Ами как ще живея, нали съм здрав и трудоспособен, че се труда, че работа. Изписаха ме, викаме, преди да излезна от болницата, невролога. Заведеме преди лекар там, натисна ми тук пръста и тоа, те ми беха като тесто, къде натиснат, така си остава. Натисна ми и вика, е, това невроза ли? И седи така и това, дето е натиснато, си стои смачкано. Не се е изпълва. Това невроза ли? Карат ме да подписа една фалшива епикриза, че си болен от невроза. Няма да разписа. Защото преди един месец разписах и това, дето го писахме, че е болен от невроза, падна на вратата, вика тук на кабинета ми умре. Нема да я разбира, вземах си аз. Епикризата и оттам, полека, полека, кога аз и знам как съм се прибрал, в младост в поликлиниката. Не съм ял, не съм пил, може ли да ми вземете кръв и урина, да ми изследвате кръвта и урина. Почва да ми взимат кръв и урина и кръвта се съсирва в епроветката. Това съм го видял с очите. И тази се паникоса тогава. На другия ден лежа, аз тя пристига кварталната, заместваше нашата квартална и се казваше доктор Филипов. Дойде и каза, ама оплашено. Петър, кой? Веднага трябва да постъпи болница, веднага. Викам, аз от болницата излизам. Ето ми е при криза. И тя чете. Всички параклинични стойности в нормални всички параклинични изследвания в нормални стойност. Лицето е здрав и трудоспособен. И тя само казва. Из вратата и да я нема. И аз си лъжа и си викам. Явно картината ясно ликвидирали са ме. Ще се мре. Обаче сънувах сън. Застани на молитва, цяла нощ. Аз викам, не мога да дишам, не мога да стоя, не мога как ще изкарам цяла нощ. Може би Господ иска, като дойде сутринта сестра ми, да ме намери умрял на колене. И заставам на молитва. И изведнъж, от дясната ми страна, блесна една светлина и видях, ама
Като застанах на молитва, молих се малко, 5-10 минути и се подпрех така. Тут така, тут така. Блесна една светлина и виждам един ангел е така. Краката му така, вертикално тяло. Така и главата така. И аз точно така разбрах за какво става дума. Когато се подпираме, повече се изморя. Отколкото ако тялото ни е вертикално и краката са перпендикулярни. Но тогава разбрах какво значи ангел от Господа го укрепяваш. От ангела излезна сила върху мен и ме изпълни сила. От неговото присъствие. Молих се цяла нощ до сутринта и тая сила се увеличаваш. Увеличаваш. И сутринта чух гласа. Приближаваш до Христа, искай най-добри неща. И аз се чудих, викам, Господи, да поискам мъдрост. Ти вече си казал, че от Соломон по-мъдър няма да има. А от друга страна каза, че в Евангелието има повече от Соломон. Какво да искам? И се сетих и казал, Господи, искам аз да съм в Теб и Ти да си в мен, както Отец Ти беше в Отца и Отец в Теб. Това искам. Ако си послушен, ще бъде. Ако си послушен, има условия. Ако си послушен. Подобрих се малко и тогава чух този глас, който каза, а сега сутринта става и излиза. Аз не мога да хода, но става и излиза. Няма да лежиш. Движи се. Отидах е там на известно разстояние, на 100 метра и легнах в тревата. Не мога да хода. Върнах се, после отидох по-далече, по-далече и така. И както идеята, виждате ми, жив и здрав. Какво стана с Константин Коцев? Оксижениста. Той каза, знам, че ще ме ликвидират, затова ви моля, издайте маркучите, той е нали, оксиженист, и одеялата, защото отиваше командировка, някой път и беше вземал одеяла на жената, защото да не се занимава с издаване на инструментите, електрожена и маркучите. Константин Коцев замина за Бургас и оттам го докараха умрял. Това е истина. Да проверят тези ум, който иска да проверят. Какви глупости говориш, каква радиация? Ще видите в съдния ден. Видя ли радиация? 76-та година на 26-ти март. Отново ми се каза да отида на Първо Евангелски и да кажа престанете с радиацията, престанете да облъчвате хората, защото ще натрупа Господ радиацията на главите ви. Точно след един месец, на 26 април, гръмна Чернобил. Няколко дни след това ме срещна една сестра, за която аз знам, че беше човек на държавна сигурност, и ми казва, брат Петре, отец Николай е имал видение, че ти предстои страшна катастрофа, страшна катастрофа. И те чака много голем кръст. И аз се казвам, сестро, големият кръст го понесе Господ Исус Христос на Голгота, да аз да не носа кръстове. Тая жена се прибира от Текси дома, прекрачва прага на апартамента, пада и умира. След няколко дни пристига при мен Цвятко Джонгов,
брат Иван може и става Мария да ги помнят, част от Джонго, пророк от Божия църква. И ми казва, теб Бог ще те унищожи като Бранка. Бранка ме бил убит чрез инсценирана автомобилна катастрофа от пияни мексиканци. Това ми го казва Джонго около 1 май. На 15 май излизам от къщата си и чувам глас тук от дясната страна. Внимавай, колата, която е на средата на улицата, чака теб, за да те убие. И аз нема, вече съм излезнал по пътеката и гледам тая кола и щом стъпих на платното на улицата, тя тръгна, подигна се малко и полете срещу ме. И аз се затичах срещу колата и когато наближи няколко, може би колкото до нея, скочих на тротоарата и тя покрай. Ако не бех предупреден на цвет на Джонго, фалшивото откровение щеше да се изпълни. Може би след един или два месеца Цветко Джонго почина. Нагласена е работата. Ето така. И като се прибирам, не знам къде бях тръгнал, беше около 5 часа вечерта, аз отивах на църква. В пощенската кутия една листовка, на която пише: в България умират от автомобилни катастрофи, деца толкова, юноши толкова, до 30 години толкова, до 50 толкова. Разбирате ли, що ме пуснат? Питах другите, а имате ли такава листовка? Нема, само на мене са. Да ме заблудат, че това е случайно. Не е случайно. Тайната на беззаконието. Ето е тайната на беззаконието. Извинайте, че ми ги говоря тия неща, но трябва да знаете как действа тая тайна на беззаконие. Отивам на Бачо Киро и пастър Зарев на вратата ми казва: ти ли бе? Ти събираш младежите у вас и ги повиш с грозна ракия. Грозна ракия! Кой ти каза? Откъде имаш тази информация? От много сигурно място. От много сигурно място. А интересно е, че предната нощ аз сънувам сън. Имаш в къщата си малко ракия и свърлия. Защото четех книгата на Мел в Съживлението в Индонезия. И в твоята, нямам господи каква ракия. Проверих аз на едно место, намерих едно шише, лимонаде, мусени, нали така, с телове се запушва, отвори го ракия. Леля ми живееше при мен. Лено, каква е тая ракия? Комшиката ми я даде да си прави компрес на кърка. И свърляме, ще ти вземем обезболява спирт. Но ракия тук да нема една капка. Господ иска да нема ракия. От сигурно място връщам се аз от Бачо Киро на вратата. Леля ги на Пешо, искам да ти кажа нещо. Кажи. Казаха ми, че ако говоря, има хора, които ще ми хвърлят солакалстик в лицето и ще ме опечат и ще ме ослепят. Но аз знам, че ти не си такъв човек. Ти никога не ме да хвърли солакалстик на лицето на човека. Кажи, баба ги. Нали знаеш? Моя мъж на времето взима твоето мазе. И ти дойде и викаш, бе, бай Петър, настанил се моите. Ми ти па вземи моите, бе, сега съм болен. Какво ще пренасам, вече съм се. Добре, нема, мазе за мазе. Обаче, баба Гина си вари ракия и я складива там в нейното мазе. И казва си, продавам по-малко ракия, за да си на една пенсия съм. Обаче от време на време влизат, взимат по едно шише и там ми остават някаква тъмна течност. Обаждам се на кварталния, той идва, абе я не ме занимай с твоите ракия, тук не дошло, изобщо не се
Накрая обаче казах, че има две шишета тъмна течност и те казаха там на някакви полковници. Дойдоха, вика се една жигула, един полковник, един лейтенант. Къде е тъмната течност? Ето я. Че е това мазе? Мое. Как че е това? Това мазе не е твое. Мое. Мое мазе. Вземаха си течността, вика, и си отидах. Разбрахте ли каква е историята? На брат Петър Велев са му служили тъмна течност, за да го обвинят, че трови хората с отрови. И мазето му е пълно с ракия. А пастир Зарев е научил от много сигурно място, че при мен е пълно с ракия. И така нататък. Тайната на беззаконието как действаш? Чрез държавна сигурност. Така действа България тайната. И сега действа. И сега ни послушва. И понеже тия неща, не само тия, но и други неща, и за войната на... за унищожаването на Варшавския договор и разпадането на Съветския съюз, аз го казах на времето, Съветския съюз ще се разпадне, Варшавския договор ще изчезне. И от това се случи. И от тия информации, и още други информации, Стоян Владимиров, ОЗЕ полковник, бивш началник на градско управление, ме пана за гушата и казва: сигурни сме, че служиш на чуждо разузнаване. Служа. Така ли? Служиш на чуждо? Да. Идва прави. На кое? Дигам ръка на горе. То не е от тая планета. И той: глупости? Не са глупости. Стоянчо, не са глупости. Истина е. Откъде ще знам, че ще гръмне Чернобил? Откъде ще знам аз, че Варшавския договор ще се разпадне? Откъде знам аз, че Съветския съюз ще се разпадне и Варшавския договор ще изчезне? Откъде? Това ще преди години. От горе. От горе. И така действа тайната на беззаконието. Но още не се е разкрила съвсем. Тя не е разкрита си. Тя си действа тая тайна. И сега действа. И сега не слушат. Казвам му на Лазар: стига си говорил по телефона, защото от моя телефон се послуша, всичко се записва. Глупости! Кой ще се занимава с тебе, вика? Ако иска да те гръмна, те там отсреща отсрещния блок, един снайперист, ще се премери на тебе, като си на балкона, ще те гръмне, вика, и толкова. Никъм нема да стане. Как така нема? Еми, нема да стане, вика. В момента, когато натисне спукусъка, ангела ще му удари ръката, ще дигне нагоре снайпера и ще удари оне над мене, който е комунист. Глупости говориш. Нема да стане, ме, Лазар. Послушна? А, ще те послуша. Защо мислих, че ме послуша? Защото сънувах сън, че се намирам пред хотел Москва и там е сложен моя телефон. Аз си познавам телефон. Телефона звъни и виждам двама души, облечени в черно-бело. Черно-белото е символ на окултизъм. Двора на Съветското посолство. Веднага дигнаха слушалките. Моят е вън зърър, те дигат слушалките. Двама на един. Имаше някаква конференция и брат Лазар, си говорим с него по телефона, викам: Лазаре, тая вечер има конференция, дай да одим в пендикато на конференция. Ние си я направихме тук. Чакай, сега имам въпроси. Задавам и въпроси, много се интересува си човека. Една цяла година, цяла нощ, от вечерта осъмнахме на въпроси от. И както си говорим с Лазар, и изведнъж: кънчайте, наконец! Кънчайте, наконец! И викам: Лазаре, чуваш ли ме? Да. Послушвате ме? Послушвате. Това е по-добре.
кончайте наконец. И всичко това, което се записва, те го следат. Защо? Чакат някакво откровение. Ама Господ дава откровение, кога си иска. И затова ме питат, нали, има, Господ ми открил, че в 50-та на църква има две жени, които служат на руското разузнаване. И те постоянно ме питат, имаш ли някакво откровение? Имаш ли някакво видение? Имаш ли? Немам. Ако имам, аз ще го кажа вон. Имаш ли някакво откровение? И те са толкова невинни тия женички и хората им вярват. И... Хората си вършат работата, руснаците, българите си вършат работа, а и ние си вършим работа, да кажем на този народ. Не се смущавайте, не изпадвайте в ужас, докато не дойде отстъплението. Дошло ли отстъплението? Ами дошло е. Какви са белезите на това беззаконие? Четеме в Ефесяните 5 глава. А блудство и всяка нечистота или користолюбие, дори да се не споменуват между вас, както прилича на свети, нито пък срамни празни думи и смехори, които са неприлични, а наопак и да се чува благодарение. Защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист или користолюбец, който е идолослужител, нямат наследство в Царството на Христа и Бога. Никой да ви не превъстява с празни думи, защото поради всичко това дохожда гневът Божий върху синовете на неверието и тъй. Не ставайте техни съучастници, не участвайте в безплодните дела на тъмнината, напротив, изобличавайте ги. Ето го, това е беззаконието, което действа и в църквите, и сега да видим пък кой е това, който ще убие беззаконника, нали? Ние тук четеме. Тайната на беззаконието вече действа, само че няма да бъде извършена, докато не се отдръпне она, който я задържа. Тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. Тогава, чието явяване по действието на Сатана е със всяка сила и с поличби и лъждиви чудеса и със всяко неправедно преластяване на ония, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. Сега да видим кой е това, който ще го убие беззаконника. И ще покара младочка от Исеевия пън, и клон ще израсне от неговия корен, и ще почива върху него Дух Господен, дух на премъдрост и разум, дух на съвет и крепост, дух на знание и благочестие. Ще се изпълни със страх Господен и ще съди
не според както очите му гледат и ще решава делата не според както ушите му чуват. Той ще съди сиромасите по правда и делата на страдалците в страната ще решава по истина. С жезъла на устата си ще порази земята и с диханието на устата си ще убие нечестивец. Ето кой ще унищожи Антихрист. И още може да прочетеме в Откровение. И видях небето отворено и ето кон бял. Оня, който яздеше на него, се нарича Берен и Истинен и той праведно съди и воюва. Очите му бяха като огнен пламък и на главата му имаше много корони и написано име, което освен него никой не знаеш. Той беше облечен в дреха, обагрена в кръв и името му Слово Божие. А небесните воинства, облечени в бял и чист висон, следваха подире му на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще тъпче винения лин на яростта и гнева на Бога Вседържител. Над дрехата и на бедрото му бе написано името «Цар на царете и Господ на господарите». След това видях един ангел да стои на слънцето. Той извика с висок глас и каза на всички птици хвърчащи сред небето, долетете се и съберете на великата вечеря Божия, за да едете плът на царе, плът на хилядоначалници, плът на юнаци, плът на коне и на ездачи, плът на всички свободни роби, малки и големи. Тогава видях звяра и царете земни, и техните воинства събрани, за да воюват против седналия на коня и воинството му. Звярат биде хванат и с него заедно и лъже пророкът, който бех вършил лишби пред него, за да заблуди ония, които бяха приели белега на звяра и се кланяха на образа му. И двамата бидоха живи хвърлени в огното езеро с запален жупел. Останалите пък бидоха убити с меча, излизащ от устата на оногова, който седеше на коня, и всички птици се наситеха с плътта им. С дъха на устата си ще убие звяра. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змия, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. Този е, който ще унищожи Антихриста. А сега да прочетеме, да видим пък кой е той Антихрист. В 1 Йоанново четем, 1 Йоанна 2 глава. Кой е лъжец, ако не оня, който отрича, че Исус е Христос? Той е антихрист. Той е антихрист, който отрича отца и сина. Всякой, който отрича сина, няма и отца. Който изповяда сина, има и отца. Ние знаем, че има много религии, които са монотеистични, признават, че има Бог. Юдеите, мюсулманите, яховистите, мормоните признават, че има един Бог, но не признават Сина. Какви са те? Антихристи. Антихристи, не се заблуждават, че ги промените. Те са
заквасени с духа на Антихриста. Но и атеистите, които не признават сина, нямат и отца, и те нямат отца. Но мусулманите нека ме чуят, защото те, нали, знам, че там в Бали, в Котел ги пуски, да ме слушат по кафенетата мусулманите. Мусулмани, вие вярвате в Бог Отец, Аллах. Обаче, ако не вярвате, че Исус е Негов син, нямате го. Няма и Аллах, няма и Бог. Няма. Който вярва в Сина, той има и Отца. Това е, Господ така го е наредил. Ние не можем да го променим. Спомнете си за Ахав, когато Йосафат дойде да ходят да превземат Галат, Рамат Галатски, и казва, има ли пророци тук? Има. Има много пророци. Нека кажат пророците какво ще стане. Ами, че победите, нали, че превземете Рамат Галатски и така нататък. Йосафат го пита, нямаш ли друг някой пророк, който нещо друго да пророкува? Имам още един, ама той говори само лоши работи за мен. Нищо, доведи ме да чуя. Иди, иди на война, ще победиш. Ей го, подиграва се. Кажи истината, заклевам те да кажеш истината. Да, ще кажа. Видях Господ Бог Савот, около Него събра всички духове и попита, кой ще отиде да заблуди Ахав? Един каза едно, друг каза друго, накрая си изтъпи един дух и каза, аз ще отиде и ще го заблуда. Как? Ще влезна във всичките му пророци и така, нали? Ще му пророкувам, че ще победи и ще го прата там и те ще го... и ще го... ще... го ликвидират. Нали с мои думи казвам, ще го ликвидират, той... знаете, че някаква случайна стрела го прониза и кръвта му течеща. И затова продължава пророк Михей и казва, виждам Израел разпръснати по планината като овце без пастир. Ето, виждаш и само такива неща ми пророкува. Пише ли тук за това нещо? И сега, не са ми задавали този въпрос. Ама защо Бог вика на ние любов? Защо той лъжлив дух отиде и влезна във всичките му пророци? Защо? Защото много пъти пророците говореха на царете да не слушат валите и ашерите, но те не слушаха пророците, напротив, избиваха пророците. Избиваха тия, които говореха истината. И точно поради тая причина Бог им прати тоя дух на заблуда. И ето тук ние чуваме също. Понеже със всяко неправено прелъстяване ще мами човеците и така нататък, той е дух, и затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата. Ще им прати той действие на заблуда. И когато разумен Николов ме питаше, казва, абе, пишат много доноси против теб, постоянно не искам да знам истината. Един пише едно, другия точно обратно. Викам, не можеш да знаеш истина. Защо? Защото си повярвал в духа на заблуда. Ти си повярвал в лъжата и не можеш да знаеш истина. За да знаеш истината, трябва да повярваш в духа на истина. А ти отвърнеш духа на истина и приемаш духа на лъжата. Как ще ми докажеш? Викам, ще ти докажа. Сталин не повярва, че Хитлер ще нападне Съветския съюз. Защо? Защо не повярва? Доктор Зорги отиде и му каза, Хитлер ще нападне Съветския съюз. Защо не му повярва? Защото беше повярвал на лъжата на Хитлер, че няма да го нападне.
и на лъжата на неговите разузнавачи. Ти откъде знаеш за Зорге? Ами знам, аз не живея на Луната, викам. Така че уния българи ли ми, китайци ли, какви ще са турци ли са, ако вярват на лъжата, ще им бъде изпратен дух на заблуда. Дух на заблуда. Ето как действа духа на заблудата, нека ми се сърди, но ние трябва да говорим истината. Пламен Петров е отишъл в Лондон и ми се обажда една наша сестра от Лондон. Казва, брат Петре, дойде, Пламен Петров проповядва много хубаво дарване и церение. И майка, има ли некои да каже некои свидетелство? И майка ми става и казва, моя бъж беше неумиран. Много беше болен, лекарите казват, ние сме за тук. И ние се молихме на Бога и тогава аз виждам, че до леглото на мъжа ми стои Света Богородица. Сутринта мъжа ми беше здрав. Коя е заблудата? И Пламен Петров казва, тя не може да има дарване и черене. Вие разбирате? Тя не може да има дарма, а той може. Тя, майката на Исус, не може да има дарма на царя. Бог е допуснал нарочно, вие разбирате ли заблуда? Действа в водачите на църквите. Аз го чух по интернет. Чух го. Исус Христос има четирима братя и най-малко две сестри, защото пише тук и сестрите му не бяха ли с нас. Това е лъжа. Пламен Петров да ме чуе, че откъде Австралия, откъде е лъже. Никакви братя, никакви сестри Исус не е имал. Ето как действа много хитро духа на заблудата. И сега имам една съседка там и тя се препира с мене. Дома са болни, мъжа и болен от рак, оперираха, дай да се оправи. Сина и не е въпред нещо, нали, бил е наркоман и не е добре. Обаче да не, не съм съгласен с теб. Румен Борчев каза, че Дева Мария родила още 4 сирове и още няколко дъщери. Какво е това? Духа на заблудата. И аз съм длъжен да се опомна тия хора, защото се пържат в ада, въпреки че са големи пасти. Казвам ви, когато малко преди да си отида Ангел Димов, председател на 50-тия съюз, много съм се насърчавал от него. Много хубаво проповядваш. И един ден каза, Кана Галилейски Исус Христос е направил водата на гроздов сок. И аз се обадих, тогава бех такъв малко по... Тук там се обаждах, къде не трябва. И казвам, брат Ангеле, тук пише, че е направил на вино. Ако пише, че Исус е направил водата на Кока-Кола и на оранжада, аз ще го вярвам. Тук пише, че е вино. Както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата на оранжада. През нощта сънувах сън, че дойдоха двама ангели, вързаха го, сложиха му тук един чувал, вързаха му едно въженце и го поведоха. И го заведоха в двора под едно дърво, което имаше много хубави плодове. Самата църква има много хубави плодове и той стои в тази църква. И там стои един човек, а Иван Зарев стои отсреща. Ангелите го заведаха при този човек и го питат. Имаш ли нещо да му кажеш? А той каза, брат Ангеле, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно! И след няколко дни брат Зарев е на амбона и казва, не знам как да ви кажа. Не знам. Не знам как да ви... Какво е? Брат Ангел внезапно е починал. Страшно нещо е. Виждате и за две приказки. Исус е направил водата на оранжада с подигравка. Какво значи? И затова им казвам, аз ако ги мраза, Пламен Петров и Борже,
Аз ще се посмея вече и чакам да им вида съя. С тия фалшиви учения. С тия фалшиви учения. Искам да го кажа, че на Димитър Куличев брат му също проповядваш. Сега е закъсал, на мене ми си дава сън, нема да ходиш да се молиш за мен. Затворено. Не мога да се молиш. Молихме се за страха му. Тя се подобри, те не слушат, не трябваше да я облъчват. И какво стана? Почнаха. Тя почна да се подобрява. Не можеше да я е, повръща всичко. Отидахме от тях, молихме се. Само че тя беше избегала там при майка си и баща си, те хората не са много наясно. Но повярвали се. Помолихме се, тя почна да яде, почна да се управлява, да се оправя. Дойде дъщеря от къде беше, от Холандия. Наредих я отново да започнат тия облачвания и тя си замина. Тя си замина, Господ и Церино, тя унищожи. Няма такива братя и такива сестри. Дева Мария родила Бог. И затова се нарича Богородица. Тя не е родила Бог Отец, но е родила Бог Син. Ама тя го е родила само материалното. Еми материалното, ама той се е вселил и се е родил от нея. И затова, нали, вие знаете, че евангелистите нея наричат Богородица. И точно на Успение Богородица бехме първа евангелска. Той е пастир от деца, се познаваме, той беше студент тук, беше от Асеновград. Много симпатичен човек. И започва да говори, да, тя е Богородица, защото е родила Бог Син. И кара до някъде, говори, говори и по едно време казва, Исус говореше в един дом, проповядваше Словото и дойдоха и му казаха майка ти и братята ти, те чакат вънка. А той отговори, кои са майка ми и кои са братите? Они, които слушат Словото Божие и го пазят, това са майка ми, братята ми и сестрите ми. И така Исус даде урок на майка си, да не му се бърка в неговото служение. Урок ли ни дал? И мен ме пита сега една страса важна, стара Загора. Защо Исус тогава не каза на народа? Това е майка ми, ама тия не са ми братя, защото Йосиф не ми е баща. Викам, защото толкова ти е къла на теб. Ако беше казал, какво ще да стане? Нали ще убият с камъни? Нали ще убият веднага с камъни? Ако беше казал, Йосиф не ми е баща. И тия работи се разпространяват и се говорят и ето чрез пастирите действа тайната на беззаконието. Чрез проповедници, чрез професори, доктори, не знам какви, действа тайната на беззаконието. Ако може някой да намери от миналата неделя предаването по Христо Боте, благовестие. Ако можете по някакъв начин да го запишем, да видите какви са били директивите на партия. В Съюза на писателите отиват там от Централния комитет и им казва, във всяка книга, която вие пишете, трябва да има нещо против Бога и против религия. И затова ние се подиграваме с Димчо, ама ще излезе Димчо прав. Във всяка книга, напечатана по време на комунизма, има нещо против вярата и против Господ и против религията. За да може да бъде унищожена вярата. Не може. Защо не може? Защото Господ е казал. Портите, адове няма да надделеят на църквата. Чуйте го всички антихристи, които работите и действате по тайната на беззаконието. Защото самите вие ще бъдете объркани и ще ви прати Господ дух на заблуда, да се лъжете, да се чудите какво да правите и така Господ да ни даде сили и здраве, да може да устоиме най-вече духовни сили, да ни разкрива
плановете на дяволите, плановете на Сатана, плановете на неговите агенти и неговите антихристи, които има много антихристи, които са се навъдили и сега. И ние знаем какво стана в бившия Съветски съюз. 62 хиляди храмове и паракници са били взривени. 62 хиляди! България има само две, доколкото знам. Света Неделя и в Сливница някакъв паракни са го взривили. Какво е това? Какви сте хора? Антихристи! Антихристи! Това е истината. И когато другаря Владимиров ми говореше и ме агитираше, Пешко, ти си много дисциплиниран работник, Пешко. Ти си много добър работник, дисциплиниран, добър специалист, но си пък и много заблуден. Какво друга работа е? Заблуден. Исус Христос не е съществувал. Той е такава... като крали Марко. Мит. Той не е съществувал. И аз го питам. А ти обичаш ли го? И той като скочи, скочи, изправи се, седеше срещу мен и аз срещу него. Мрази го! Мрази вашия Христос! Това доказва неговото съществуване. Как? Еми, как може да мразиш нещо, дето го няма? Как може да мразиш? И сега ме питат, абе защо този човек мрази Исус Христос? Знаете ли защо? Защото в Него е духа на Антихриста. В Него е духа на Антихриста. И всички, които мразят Исус Христос, нека ме чуят. Вие, които мразите Исус Христос, във вас е духа на Антихриста. Оправяйте се, защото идва Видов ден. Идва Видов ден и ще измете земята, Господ. Ще измете земята. Вие, които мразите Господ Исус Христос. Защо го правите? Какво ви направят? Какво ви направят? Мразите. Защо го мразите? Защото в теб е духа на Антихриста. Защо? Защото си попаднал в... И един ден той така беше се малко на друга вълна и му викам, кажи ми, защо мразиш Исус Христос? Кой ти е направил? И той вика, виж какво, на 6 години аз съм постъпил в Суворовско училище и от 6 години започнаха да ми тълпяват, че най-големият враг на човечеството е Исус Христос. От 6 годишна възраст, чуйте ми всички, които казват, няма такива работи, по време на кога няма нищо, не е говорил, не е настроил. От 6 годишна възраст, че Исус Христос е най-големия враг на човечеството и църквата е най-големия враг на партията и на българския народ и на трудовото селячество и на работническите партии. От тогава и дай Боже да се замисли, да се опомни, защото аз научих, че дядо му е бил евангелски християнин. И дявола как го е заблудил, го е завъртял, за да стане враг на църква. Да се помолим за Стоян Владимиров, Господ да го докосне и да го направи християнин. Да спре да мрази Исуса, да го обикне Исус. И да го обича, защото аз съм сигурен, че Исус го обича. Исус е умрял и за него и го обича. Обаче той е попаднал под дух на заблуда. И колко народ е бил заблуден, а колко българи са заблуден. Колко българи са заблуден. Отиваме да се молиме. Брат Патрико, една женица, болна,
Сега, вие как ще ме лекувате? Викам, ние не лекуваме. Лекува Господ Исус Христос. Кой е Той Исус Христос? Чувате? София живее в квартал Дружба, жена на около 50 години. И аз се, ние живееме в едно друго общество, движиме се между християни. И си мислиме, че и българите всички да са такива като нас. Ма хората нямат представа, нямат никаква представа. Успяли са, борят се срещу вероучението. Двама славяни, оня ден слушах, не глупости, двама славяни Кирил и Методий написали азбуката с цел да обединят славянството. Русия, България, Сърбия и не знам коя си бе. Затова били написали азбуката. Защо е написано? Да се преведе Библията, да се преведе Евангелието, лъжци. Лъжете! Затова Божидар Димитров и той да ме чуе. Кирил и Методий са написали азбуката с политически намерения да може България да бъде асимилирана от Гърция. Затова ли са ги написали? Да бъде, те са правили опит гърците да ни асимилират, ама то няма да стане така. И като повярват и станат християни, и българите ще станат гърци. Няма да станеме гърци. Никви няма да станеме. Ни ще сме руснаци, ни гърци, ни германци. Но за съжаление, голяма част от нашия народ има такъв подмазвачески дух. На времето е било аго, аго, нали, ага, ели, кой си ага. След това гърците, или преди това гърците, почва да се наричат Кир, това е Кирони. Дойдоха германците, какво викаха на германците на господин? Хер. Иван, хер, драган. Дойдоха руснаците, товариш това, товариш оня. Абе, не се подмазвайте, бе, българи! Обичайте руснаците, обичайте и турците, обичайте и гърците, обичайте и германците, обичайте ги! Но помнете, че вие сте българи! Нема нужда да се сега пък мистър Иван, мистър Драган. Какви сте мистровци? И се перче. Мистър, това мистър Ром, мистър Сенко. И той мистър. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте, било у нас преди, било чрез слово, било чрез наше послание и така нататък. И тук да се спреме за една лъжа на евангелиста. Ние не вярваме в преданията. Ние не вярваме в преданията, аз съм го чувал от амвоните на евангелските църкви. И какво пише тук? Братя, стойте и тъй, братя, стойте и дръжте преданията. Дръжте преданията. Не, ние предания не вярваме. А какво вярваме? Ние вярваме Божието слово. Е, това не е ни Божието слово. Преди да се напише е било само предание. Преди да се напише на книга е така. Те са отивали апостолите от къща на къща, от град на град и са предавали, и са принасяли благовестие. Това е положението. Ние не вярваме в преданието. Ако искате, вярвайте. Нещо да кажа. Отпърве. И сам Господ наш Исус Христос и Бог и Отец наш, който ни възлюби и чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда да утеши сърцата ви и да ви утвърди във всяко добро, във всяко слово и добро дело. И в тая малка глава на четири места апостола казва Господ Исус Христос, Господ, Господ Исус Христос, Господ, за да може това да ни се набие в главите,
това да не забравим. Всичко друго може да забравим. Но откажеме ли се от Господ Исус Христос, мъртви сме. Извинайте, че трябва да го кажа, аз трябва да говоря истината. Много ме боли за този мил брат. Много, защото ми бехме големи приятели. Пастир. Един ден царувах съм, че вървах по пазара и разговаряме с брат Бранко, Косио Бранко. Тук ви прочетах от Ефесяните. Смехориите са сложени при блудствата и при любодейство. Срамни гощапи, смехори. Ние във време с него и той говори нещо за Бога и се смее. Ха-ха-ха, и говори за Бога. И като отгоре една ръка, като се посна надолу, като ракета отгоре, оп, и като го плесна през устата и той замлъкна. И Косил се разболе от рак на белия дроб и плесна в ракото. Тая ръка обаче ме хвана и ме заведе там в един дом. Караме в този дом, хвана ме така за ръка и ме води и аз се вървам. И отвори една врата и ме бутна вътре. И затвори вратата след мен. Вътре в хола имаше една маса и на масата имаше един човешки труп, но без глава. Тоя труп смърдеше. Тоя труп смърдеше. И аз пласнах, хритнах вратата, излезнах навънка, ръката стои отвънка. Нищо не виждам друго. Защо бягаш? Защото страшно много смърди. Не мога да присъствам там. И гласа продължи. По същия начин греха смърди. И където има грех, аз не мога да присъствам. Чухте ли ми? А ние си казваме, Бог е милостив, Бог е, айде, ще краднем, ще лъжем, ще правим какво си искам. За съжаление, трябва да ви кажа, с болка ви го казвам това, но трябва да се каже да внимават другите хора. Това беше тялото на брат Димитър Браснар. Разбирате ли? Дома на атеизма, той отишъл и казал, отричам се от Христос. Имала пет деца, притиснали го, децата плачат, но и той го е изповядал, човека. Плачат, умират от глад, няма какво да ядат. Ето, даваме ти власт да проповядваш в трета 50-та църква на Мария Луиза. Но трябва в клуба на атеизма да кажеш, че се отричаш от Христос. Какво казва Господ Исус Христос? Който се отрече от мене, пред това извратено и прелюбодейно поколение, и аз ще се отреча от него. И това е положение. Много ми е жал за този човек, защото той постоянно плачеше. Молеше си и плаче, моли си и плаче, моли си и плаче. И един ден, аз съм го казвал там в работата, излизам нове на почивка там. Имаше пейки, почиваме и гледам там един работник плаче. Любо, плаче, плаче. Любо бе, какво бе, какво плаче бе, кой е станал, баща ти да умре. Смърт на Петре. Аз съм християнин като теб. Завърших учителския институт. Извикаха да ме назначат в едно училище за учител. И пред директора ми казаха, ние знаем, че ти си вярваш, християни. Ти трябва сега да излезеш пред комсомола и само да кажеш, аз съм се заблудил. Нищо друго. И аз излезнах на събранието на комсомола и казвам, другари, аз съм се заблудил. От тогава Святия Дух се оттегне от мене, викам
плача, молете се, никакъв отговор. Тук дойде едно момиче, Васко, от село Летница. Застана тук и плачеше. Какво бе, сестро, какво има бе? Ами аз повярвах в Бога. Бог ме кръсти с Святия Дух. Изпълва ме със сила. Ликувах от радост. Тичах, скачах от радост. Тичах и скачах от радост. Но аз съм учителка по професия. И като дойде на власт Жан Виденов, дойдоха комунистите на власт, извикаме директорката и каза, има заповед от Министерство на просветата и не искаме от тия, от Министерството да въведат вероучение. Всички, които не са членове на партията, да бъдат изхвърлени от Министерство на просвета. Всичко да бъде изхвърлено, само членове на партията. И затова, вика, ние сме ти приготвили една такава бланка, една молба, само формално да я разпишеш, така като дойде да проверя, да каже, ето тя дава молба да стане член на партия. Моля ви се, приемете ме като редовен член на БСП. Подписах молбата и Святия Дух се оттегли. Викам, плача, постя, моля се, няма. Не тук дойде и цена, и плаче, тук плаче. И като ние се молихме по едно време, тя леко се усми, докоснаме се. Викам, искаш ли да бъдеш освободен? Искам. Отиваш и казваш на директора, дай ми молбата. Късваш я и Святия Дух се върши. Брат Петре, ти не знаеш колко е страшно в провинция. Няма какво да ядем. Ние с майка ми имаме 5-6 кокошки, събираме яйцата и продаваме яйцата, си купиме хляб. Аз съм учителка, изгонят ли ме оттам, няма къде да работя. Духа на Антихриста, ето, действа по този начин. Духа на Антихриста. Нека ми нареми се сърът. Когато преди, нали, сега сестра ми като ме слуша, няма да говори за политика, там други. Не се занимаваш с тия работа. Ще се занимавам, защото аз съм задължен да го кажа, защото като бехме в Русе, там се даде едно тълкование. Петър Веда ще застане пред Бога и ще отговаря какво е изпълнил, коя заповед на Бога изпълни, която не е искал да изпълни. Коя заповед на Бога не е искал да изпълни. И една от тия заповеди е кажи. Когато Жан Виденов говори на площада, там до, как се казва това площад, демокрация. Без Бог, без Господар ще направим България рай. И тогава на мене ми се каза, кажи там на хората, християни, който гласува за БСП да се сърди после на себе. Казах го. И след това тук някои са гласували от нас и ние се молиме, но няма резултат. Молиме се с години и няма резултат. Защо? Еми да се сърдат на себе си. Защо? Не чухте ли вие, че без Бог и без Господар този човек ще управя България? Не чухте ли, християни? И вие го подкрепяте. Затова внимавайте сега как говорят кандидат-президентите. И като каже някой кандидат-президент, няма Бог, не признаваме никакъв Бог. И гласуваш за него, ставаш съучастник. И тогава какво ще стане? Дух на заблуда ще дойде при теб и ще те мами, докато те унищожи. Докато те унищожи. Това е, брати и сестри, извинявайте, че се увлекох пак. Ако имате въпроси, питайте за тия, кажи и брат Павел. Искам да кажа, че има един цитат, да четете свещените писания и светите предания. И да. Дали точно така биха думите? Което много ясно показва, че си има и, и писания, писания, и предания. И светите предания. Което е едното, да. Е, ви сега, защото... Може ми дадеш лищите. Пали лищите. Това е с, да не е с хората там. Ще...
Не, не е за хората. Това е за хората. Благодаря. А ние ще се молим пак за тия хора, плюс още няколко се обадиха. Сега стара Роси Ганова е тука. Ще се молим за Емануил, сестра Васка се обади, много ускорен пулс и лекарите са му предписали ли тия дни ще му правят операция и как се казва това, плеймейкър ли? Пейсмейкър. Да. Ще му до сърцето, сигурно там да помага на сърцето. Тая операция да бъде сполучлива на брат Емануил. Да се молим също за Маргарита от Плевен, това е една мила сестра, която си е чупила крака, крака и се е завъртала една страна. Тя не е имала пари за операция, така е сраснала и в много тежко състояние. И там стара Юлия се обажда и казва, много мила сестра е, но много страда. Ами там Плевен църквата, защо не направят нещо, бе? Как може така да я зарежат? Да и се направи операция на този крак. Той е начупен и сигурно криво е зараснал. А сестра Юлия, тая, която ви казах, че сутринта се обади и плаче по телефона и казва, брат Петре, гледам вашите предавания, много се насърчавам, аз съм самотна тук, имам двор, градина, обаче сутринта не мога да стана скована, дископатия или какво е, що е, не мога да стана. Опитах се да се наведа, да се обувам, не мога да се облеча, не мога да стана. Молете се за мен там в събранието днеска. И аз казвам, добре, сестро, ще се молим, ама що па сега да не се помолим? Айде сега да се помолим по телефон. Помолихме се, нали, аз се помолих, казвам, ай ти се помоли сега. А може ли, вика, като се мола, да казвам и думи на език? Ама може, викам, бе, моли се и на език, моли се как искаш. И тя се моли и след малко се обажда. Брат Петре, разхождам се и стаята, изкачвам и викам, слава Тебе, Господи. Но пак да се молим и за тая самотна сестра Юлия от Тръстеник, Плевенско, наша сестра. Господ съвършено да я освободи и цари за тия душички, а другите сме ги повтарали и няма да ги чета, а само ще се молим така, един след друг. Други има ли, бележки няма, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за това Слово, което е дошло до нас, за да ни предпазиш от дух на заблуда, от дух на измама. Господи, пази ни от лъжите. Ето и апостол Павел говори в Деяния на апостолите, чрез неговото знамение ще дойдат люти вълци, които ще разпръскват стадото, които ще преследват християните. Ние те молиме от тия вълци да ни опазиш и да ни ги разкриваш и да ги изобличаваш, защото също ни казва, не участвайте в безплодните дела на тъмнината, но ги изобличавайте. Молиме те, Господи, помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Молиме те, развържи ни от всяка болка и страдание. Помилвай ни, Боже, защото вярвам, че всеки баща иска сина му и дъщеря му да са здрави, радостни и честити. И затова Святия Дух чрез Божието Слово ни кани, радвайте се всякога. Ние сега представяме пред Тебе Васил, който има проблеми с очите, Петър, 5-годишно детенце, Господи от Плевенско, което е на инсулин, молиме Те за Антоанет, там в Германия, бъди с него и цели ръката му. Милост за Тодор от Бургас, болен от шизофрения. Милост за Яни от Варна, духовни проблеми.
Милот за Јанка има тумор во хипофизата, стопи тумора и церија душе святи во името на Исус. Молиме те за Верка, освободи од демона на диабета и цери краката. Молиме те за Боремира и цери панкреаса. Молиме те за Бојка, заштити од ложе Христи и антихристи. Молиме те за другата Бојка, благослови дома и дъщерите и внуците. Молиме те за малката Бојка, промисли за работа, Господи, за задомяване. Молиме те за Стајко, крепи здравето и силите му. Молиме за Страполина и цери, Господи, съвършено от духа, душата и тяло. Молиме те и цери, Славчо, има сърдечни проблеми. Молиме те за сестра Елия, Господи, съвършено възстановяване на равновесието и премахни болките в храноправода. Молиме те за Петя и цери окото и цери коляното и Господи, предстои некаква интервенция. Молиме те да ја пазиш и да ја защитиш. Молиме те за Петка от Добрични беше и цария съвършено и освободи от демоничните атаки. Мило за Анелия, Господи, смили се за нея. Възстанови храненето и пиенето на течности и вода. Благодариме те, че тя се храни, но отказва да пие вода. Молиме те за сестра Здравка. Има проблеми с очите, ушите, гръбнака. Бъди с нея, Господи. Тя може би вече замина за Германия. Бъди с нея там. Укрепявай здравето и силите и операцията на дъщеря Яна да бъде сполучлива на гениталите, защото е майка на 4 невръстни деца. Смили се за Яна. Молиме те за сестра Имела, сестра Мара и сестра, които имат проблеми с ръцете и цели ръцете им. Молиме те за брат Димитър от Асеновград, укрепи здравето и силите му и благослови целия му дом. Упази снахата му, упази сина му, Господи. Милост за Кресимир, който може би е заминал за Германия. Бъди с него, ръководи го, пази го, помагай му и не само той, но всички останали българи, които са пръснати по целия свят. Благослови и пази Димчо, Гергана, Бани и Димитър. Помилвай Йордан. Молиме те за съвършено и царе на Цветелина, на майка и сестра. Молиме те за другата Цветелина и за майка и Валентина, която са се появили най-какви обриви по тялото и цария. Молиме те за Росен. Господи, промисли за здравето му и за другарка в живота. Молиме те и за Ясен. Господи, благослови го и дай му съвършено здраве. Молиме те за брат Тодор и цери Черния Мудров. Молиме те за Мартин и семейството му. Пази ги там, където са. Благослови сестра Небе и Пламен и чедата и внуците. Милост за Йонка, Господи, помилвай я. Милост за Ени, Господи, милост за Бойка, Господи, промисли. За Бойко. Бойко, да. Не знам какво стана с Бойко, Господи, ние те молим и цери Черния Мудроб и възстанови го. Молиме те за Драган в САЩ. Рак на белия дроб, изгори раковите клетки и възстанови го. Молиме те за Петър, за благословение и спасение. Молиме те за Кирил, освободи го от хазарта, Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме те за Филип, развържи го, освободи го от всеки лъжлив, заблудителен път и изцери духа, душата и тялото. Молиме те за сестра Русица, Господи, и цария, и развържи, и дай съвършено здраве и съвършен мир.
За тие вече се молихме. Сега, Господи, те молиме ми ние от глава на глава, от сърце на сърце. И първо, ни прости всички грехове, неправди и беззакония, които ние извършихме, откакто се помним до днес. Пороси ни с Твоята кръв. Господи, помогни ни да бъдем твърди във вярата, да устоим верни до край и да наследим вечния живот, който Ти си обещал за всички, които Те обичат. Господи, Ти знаеш, че всички ние Те обичаме и знаем, че Ти ни обичаш много повече от нас, защото си платил скъпа цена, за да бъде Твоя лична собственост. Дявола да няма никакъв дял и пръст и участие в живота ни. Слава да бъде на името Ти! Благослови и други наши брати и сестри, които са по болнични легла, които са под домовете и лежат. И тия, които са на работа, бъди с тях. Сега те молиме, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, докосни ни и премини през нас от темето на главата ни до пръстите на краката и ръцете. Изпълвай ни със силата си, Душе Святи! Изпълвай ни със силата си, Душе Святи! Слава да бъде на името Ти, алилуя! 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 Изпълвай ни със силата си! Слава Тебе! Благодарим Ти за сестра Юлия! Вярвам, че така си изпълнили, се е изцелил съвършено! Моля Те за всички ние, които имат проблеми! Молим Те за този човек Георги, който го посетихме днеска и цели прещнена му има стопен прещен. Господи, Ти можеш да го регенерираш, възстановиш и да премахнеш болките. Господи, помилвай ни. Молиме Те за Сандра, Господи, това детенце, върни го. Господи, да бъде съвършено здраве. Не допускай никакво повреждане на духа, душата и тялото му. Господи, помилвай ни, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце. Алилуя, слава Тебе, Боже! Благодариме Ти и сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небеса, да се святи името Твое. Да бъде воля Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщ, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но и избави нас от зла, защото е Твоя цар и сила, и слава в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Всевъзвитър, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, е невъзсъждан с Отца и чрез Бога всичко е станало, който заради нас човечите и заради нашето спасение се влезе от небесата и се съплати от Духа Свещенство и Дева Мария и Стана Човек и прекрасно за нас при помния крилата и страва, и не погреба, и възкръсна третия ден своите сани, и се възнесе на небеса, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духа да свети, Господа, живокорящия, който в царство, се поклаваме и прославяме на радост и царство, който е положил чрез народа в една свята, вселенска и апостолска църква.
čakam vaskresenje do mrtvite i život do budućnosti. Amin. Ako ima, ima li neko videnje? Ili da završi? Pa, prvima. Duhana za bluda, jedna grozna maska. Duhana za bluda se krije od maske, no maska prvo. Ще дойде време, когато Бог ще каже маски долу. Освободени от всяка болка и страдание, една милосердна сестра. Ами, освен, че Бог ни освобождава и царява, самите ние трябва да бъдем като милосердни сестри. Като иди от другата страна. Добре. И за Бойка виждам младоженци, малката Бойка. Браво, Бойка. Младоженци. Ще се появи младоженица. За човека с... мисля, че рак на белия кой беше. Да. Името ми не помня. Върху рейтинговата снимка на торса една отметка такава. Като отметка, аз ще така виждам. Да. Пачо за твоя приятел. Петър. Това е тази отметка, не имам представа. Нещо е отметно по това. Изрязване. Изрязване е част от дрога и изрязване. А, нещо е рязано. Изрязване от... От белия дрог, част. След операцията, по време на операцията е отрязано част, голяма част от дрога, от един дрог. Та отметка може да значи отрязване. Да. А не се молихме за... Не, след това се молим. Да завършиме. И сега ви моля, като завършиме, в неделя бех на църква в доктор Лонг. Направи много хубаво впечатление. Страхотна дисциплина. Ред. Муха да бръмне се чува. Песните се пеят много добре, но те имат всяка сряда репетиции. И в тия репетиции и всички песни, които пеяхме, аз ги знам. Нали? Те са от песнарката, може би на 50-та църква, но се пеят с дух. Нали? Пеят се с дух. Сега и ние пееме, но не знаем един насам, един натам. Дисциплина и ред. Сега една сестра, София, тя идвала тук, аз не я знам коя е тази сестра София. Тя е сънула сън, че под лявото ми коляно има много голяма рана. И сънувала ме, мен и под лявото коляно голяма рана. И тя е попитала, Господи, поради негов грях ли е тая рана, и е чула. Не поради него грях, а поради това, че не стопира, не стопира и не натиска спирачката, когато нещо стане в църква. И сега миналата събота искам да ви кажа, значи много съм разочарован от всички, които тук се молиме за сестра Сандра. Знаете каква е историята, нали? Това момиче беше болно, правихме операция, а вие там си говорите отзад и аз ми казвам, моля ви се, или излезте навънка, или пазете тишина, защото молитвата, това е свещено действие. Обаче вие продължавате, там няколко Таня или други беха, като казах, моля ви се, млъкнете, спрете, те се обърнаха, погледнаха ми, като видяха, че аз ги, така те си продължаха да си говорят. Продължиха да си говорят. Брат Христо, извикна тук. Тишина! Продължиха да си говорят хора. Когато се молиме за болен, това е свещено действие. Когато се помазваме, свещено действие. Ние хора в доктор Лонг,
Може би не са кръстени святите. Обаче стоят с трепет и с смирение и с благоговение пред Бога. Ние това тук говорим. Ние сме си като на пазара се говорим. Затова ви моля сега, като се молиме за болни в събота, а има такива и сега, уния, които ще си говорят, да излезнат навънка да си говорят. А тук да останат тия, които искат да помогнат и с молитвите си на това, за който ще се моли. За да има и резултат. Защото Господ се оскърбява при това. Тая бъркотия. Много хора са идвали тук, нали, от Германия, от Канада идва тук един брат, от Штатите идва един и казва, прави впечатление, че дисциплината ви е много лоша. Прави ми впечатление, че дисциплината ви е много лоша. И това аз съм била. И аз ще пострадам, защото не ви стопирам, когато вие си говорите или си шукате там и ровите и чантите. Разберете, намирате се в Божието присъствие. Намираме се в Божието присъствие. А ние си говориме за... и подиграваме православните, нали, отидат на църква, срещат се там. Фено, какво става с твоята крава, отели ли се? За там свещеника чете Евангелие. Но и ние сме също. Има ли още нещо да кажеш? Друго няма. Това е. Ами да завършим. И после се молим за Роци. О, Тодоро, остани и ти, ако искаш. И за Бойка. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде със всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И в църквата на нашия Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Събота, Господна вечера. Подгответе се, изповядайте се един другим си, търсете, ако имате хора, с които сте се скарали, помирете се, поискайте се мир.